Вчера президентът Румен Радев обяви, че ще внесе предложение за референдум относно приемане на еврото. На пръв поглед звучи красиво, нека народа реши. Само че за това красиво всъщност се крие поредния опит за забавяне, разделение и отвличане на вниманието. България вече отговаря на изискванията за влизане в еврозоната. Европейската комисия и Европейската централна банка са дали ясни бележки. Страната ни влиза в еврозоната. И вместо да ускори процесът, президентът се опитва да го спре с нова конституционна процедура, която няма гаранция, че дори ще мине. Междувременно не можем да игнорираме факта, че през последните години Радев систематично подкрепя руската позиция, критикува Запада и дори поставя под въпрос смисъла на членството ни в НАТО. Така че идеята, че внезапно е станал горещ защитник на европейската интеграция, звучи малко нереално. Политически анализатори и общественици отбелязват, че инициативата му няма да доведе до конкретно решение, а до объркване и още по-голямо разделение на обществото. За да се проведе такъв референдум, трябва конституционна промяна, а тя изисква 2/3 от мнозинство в парламента, което в текущата политическа обстановка е почти невъзможно. Приемането на еврото не е въпрос на за или против. То е част от нашите ангажименти към Европейския съюз. То е логична стъпка напред, а не повод за медийни ходове и популистски жестове. Докато светът се движи напред, президентът все повече остава в миналото. И въпросът вече не е само какво иска той, а дали България има нужда от такъв президент, който е дърпа назад.